Здравейте, скъпи търсещи! Аз съм Зорница, вие сте с каналът ми "Такъв е животът" с Зорница Михалкова. Днес ще ви предложа отново авторска медитация, която авторска медитация е свързана с това да изчистиме блокажите си, които ни пречат да се чувстваме женствени, да се приемаме като жени, блокажите, които по един или друг начин пречат на женската цикличност. В някое следващо видео ще обясня какво имам предвид, въпреки че повечето от вас, предполагам, се сещат, и да можете да се чувствате по-цялостни, спокойни и балансирани. Преди да започнете с медитацията, си отделете 10 минути поне, в които ще сте насаме със себе си. Никой няма да ви притеснява, няма да ви пречи. Ако желаете, можете да легнете или да седнете, като гърбът ви трябва да е изправен. Ако сте легнали, нека краката ви да имат опора, т.е. ходилата ви да са опрени на повърхността, върху която лежите. И се постарайте да се отпуснете и да следвате дишането си. Ето и самата медитация. Дишайте дълбоко през носа. Усетете как въздуха влиза през ноздрите ви, минава през гърлото, слиза надолу към белите ви дробове, стига до диафрагмата и след това се връща по обратният път. Вдишайте още веднъж дълбоко, издишайте. Усетете как отпускате пръстите на краката си, ходилата си, глезените си, пръстците, коленете, бедрата, таза, матката, стомаха, кръста, гърба. Раменете ви се отпускат, ръцете ви също. Усещате как дланите ви са отпуснати и насочени нагоре. Вратът, челюстта, лицето, главата също са отпуснати. Следете дишането си. Вдишайте и издишайте. Сега си представете, че около вас има дървета, храсти. Стъпили сте боси в трева. Намирате се в една вълшебна гора. Това е вашата вълшебна гора. Огледайте се. Вижте всеки един детайл. Вижте какви са дърветата, какви са цветята. Усетете аромата. Почувствайте порива на вятъра. Погледнете нагоре и вижте как слънцето се опитва да пробие през клоните на дърветата. Тръгвате през гората. Знаете, че там някъде е вашето тайно място. Намерете го. Тръгнете към вашето тайно място. Усещате с
с цялата си същност, че наближавате. Пред вас се открива прекрасна поляна с прекрасна зелена трева, прекрасни цветя, виждате всички цветове на дъгата. Усещате любимият си аромат. Чувствате как вятър си играе с косата ви. Поглеждате се и се виждате облечени в една прекрасна роба. Представете си я в най-малки детайли. Заслушайте се и ще чуете, че от някъде пространството се прокрадва ромон на вода. Този ромон ви привлича и вие тръгвате към шума от водата. Вижте дали виждате езеро, река, водопад. Нека подсъзнанието ви нарисува най-прекрасните водоизточници. Намерете удобно място, където можете да легнете или да седнете близо до водата. Послушайте ромона. А сега се отпуснете на тревата и си представете как се сливате с гората, вятъра, земята и с водата. Представете си как вие сте нежни и меки като вода. Вода, без която хората около вас не могат. Усетете спокойствието, хармонията, баланса. Заслушайте се в играта на водата. Бъдете вода. Бъдете нежна, изпълнена с емоция, красива, свободна, спокойна. Позволете си да бъдете вода. Позволете си да бъдете жена. Доверете се на вашата интуиция. Доверете се на своята женска същност. Представете си как всички блокажи, негативни програми ги предавате на земята, на водата. Те ги пречистват и ги връщат обратно към вас. Пречистват всяка една клетка на тялото ви. Изпълват я с енергия. Свързват всяка една клетка с всички останали. И те започват да работят в синхрон. И вие започвате да следвате нормалният
женски цикъл. Доверявате се на себе си, на своята същност, на вътрешното си аз, на интуицията си. Вие сте истинска жена, женствена, красива, светла, радостна, добра, щастлива. И водата ви зарежда с енергия, хармония, балансира ви и вие усещате нежност и мекота. Вие самата сте нежност и мекота. Позволете си да бъдете тази жена. Останете малко с това чувство. Представете си как от тук нататък се променя живота ви. Когато сте готови, можете да отворите очи.